Най-добрите. Иван Димитров пита кога ще правя стендъп турне в Европа и Балканите. Ами между другото планира се. Right now се планира. По принцип е доста занимавка и не е лошо да се направи, защото има публика там, определено има българи, които биха гледали. То даже аз се чудя дали това са българи, които знаят повече какво е стендъп от българската публика. Но българската публика вече е доста неясно. Първо, нали, че са ходили в Comedy Club и второ, че гледат доста клипчета в интернет с стендъп, докато примерно в Англия ми е интересно дали са по-запознати, защото в Англия има доста комеди клубове и там би трябвало да разбират доста и да са гледали. Аз съм бил между другото на Open Mic в Лондон, на английски ходих и беше много брутално. Имаше 400 човека публика и около 40 човека open майкъри и аз мислех, че там е забавно и готино, но се оказа всъщност, че хората там отиват да гледат как някой се проваля и го свиркват. Имаше три начина има, за да те свалят от сцената. Едното е MC-то, водещия да каже, нали, тръгвай си, да ти бие гонга, то се нарича гонг шоу. Втория начин е трима от публиката, на които са раздадени предварително червени картони, да ти ги дигнат и тримата. И третия начин е цялата публика да те освирка. И мене ме изгониха и по трите начина, брато. В смисъл, толкова съкнах, че ми набиха и гонг, и картони, и всичко. И реално всичко тръгна много добре. Всичко тръгна супер. Имах една минута, то трябва да издържиш 5 минути. То наистина става про за издържане. Се носи в басейн под вода, човек не трябва да дишаш. И една минута ми беше супер. В смисъл, вървях много добре, но до момента, в който не започнах една история, която пънча е накрая, тази история беше към 40-50 секунди. Пак съм съпорт. И започнах да разказвам. Доста усрах нещата. Нямаше смехове 15-20 секунди и почнаха ме освиркват. Аз бях и на английски, нали? И малко почнах да си обърквам нещата и ме освиркаха и си тръгнах и малко саднах. Обаче пък на изхода точно си намерих едно пакетче с хашиш и си го изпавкахме на Темза с едни приятели и ми беше много готино след това. Забавлявах се много. Малко не е хубаво да взимаш неща от улицата, особено като са наркотици, но в конкретния случай бях млад и глупав, така че нямам проблеми. Сега, ако бях, най-вероятно нямаше да го направя, но тогава бях на 21, сега съм на 30 и на 21 ли бях, бе? Не, бе, ти луци, бе, бях на... баннаха Мис Форчън, брато. Аз съм съпорт. Но не, на колко бях? Значи може би съм бил на 20, не, на 24, 25, нещо такова. Не, на 20, 23. То сякаш добре, че филма съпорт, че без ми Да, свършена да. малко. Nocturne. Интересно. Интересно. Ноктърн. Серафин. Бате Леона. Зима е добре. Аре, една барбекю Леона ще направя. С Ignite. Като един от най-популярните БГ комедианти ще се напълни клуба в UK. Ако има участие и на Боро след това, убиват. Да. Чакай малко, какво имаш предвид като един от най-популярните? Нямаш ли предвид най-популярния? Как така един от най-популярните? Ти какво каза, бро?